на всички, които ме гледате. Аз съм Herobriner BG и тук с мен е Pro BG. Кажи здрасти на хората. Ти няма, здрасти, няма нещо. Карай. И сега играем Rise of Chase, втори епизод. Сега сме 30 левел. И както споменах в Rise of Chase първи епизод, че ми е закупена версията, това беше вярно. И трябваше да съм 20 левел, но ме пусна 19. Сега тази разбината с ограда, за да минем, да вземем честно. Кой ме? Само зад. Той сега играе играта, понеже току-що му дадах играта. Играта може да се закупи от Facebook. Аз съм се я закупил. За колко 10 абоната. Той е 1 лев. За 1 лев може да имате 20 левел. Ауч! Ох, реджен. 4. Как са редженвам, бе? Ох. Не. Ох. Не, ще загина. Не, бе. Не, убий го. Yes! Станах се на супер малко. И видяхте хора, останахме на колко хита. Пробеги, що не говориш? Защото човек снимам клип с тебе, ти хич не говориш. И? Да, има мисии някакви. Не, защо пак авкару? Не. Така, време е да тръгнем. Ще ходим на някакъв таск. In ancient times, orcs and demons invaded the elf forest. As a last-ditch effort, the elves trapped their enemies with an eternal flame. This is where Erahands, the devil's hand, was born. It is said that the hand consumed all the souls of the orcs and demons that perished in the gorge ages ago. Бой! Але, си чупя мишката. Ей. Ау. О, разкъртия ги. О, бос. Бой. Ауч. Боли. Много яка. Разкъртих ги направо. Гледай. Боса го изкъртих за... Даже няма половина минута. Ти бос ли?
О, какво? Това е тая ръка, бе. Тя ми взе цялата кръв. Не! Не! In ancient times, Малното orcs специал. and demons invaded the elf forest. As a last-ditch effort, the elves trapped their enemies with an eternal flame. This is where Erahan's, the devil's hand, was born. It is said that the hand consumed all the souls of the orcs and demons that perished in the gorge ages ago. Оф. Аз още не. Аз още съм на тъс скапана мисия. Ауч! Не, ти като си от начало си добър. Но после като станеш голям левел няма си добър. Але, боса ще го победя. Боса ще го победя. Бре, бре. Ауч! Това боли. Ау! Защо не мога мърдам? Yes! Победил го! Ох! О! 31 лева, батя. Авто. А то някакво. Тъй, накъде са? Накъде са? А, да, ето. Но. Можеш ли да пишеш нещо в чата? Я напиши нещо в чата. Виж аз какво написа. Омага. Чакай. Виж сега. Виж сега нещо. Виж някакво личице Herobriner BG. Видя ли го? Аз сигурно, що сме в различни градове. Ох. Да, отначало имаш крила. А знаеш ли какви уния последните крила, червените, виждаш ли ги? Тия ги имам. Омага. Да, ще има още два таска и тогава вече ще прекратявам видеото. И сега се дуелираме с някой. Сир. Кой ще ни се падне? Кой ще се бием? Моля те, не казвай, че имам мечето. Сме скърци. Пак аз съм готов за битка. Ела ми тука, бе. Ще го изкъртя то. Я. Айде, бой. Дар, помогни. Мри. Yes! О, разбил го. Yes! За пръв път печеля на бой. Айде още една битка. Няма так да минаваме, ще направим още две битки. Не, смисъл, тъс и още две. Понеже ми харесва да се бия с някакви. Ако са с бели крие, приемам. Ако не са с бели, смисъл, ако са с червени, моля.
Май щатна битка, пак какво стане. Само дано ни е голям левел. По-голям от моя. Е по-силно. Майко. Бой! Yes! Yes! Разбих я! Аре, още две. Но и ако са биш, бе. Легендарни светове. О, дай да те изкъртя. Тъй съм надъхан. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Аз тук си изкъртих мишката. Ауч, ауч, ауч! Искам той да ме... Какво? Ти сериоз ли? О, я стига. По-малък левел от мене ме разби. Аз си щупих копчетата. На един хит го ставих и го убих. В смисъл, той мене уби. Това аз не можах. О, айде, ще го три. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, старт! Ела тука! Где сте овър? Не, ще умра! Ауч! Убих го! Убих го! Yes! Добре, това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесало и ако ви е харесало, може да лайкнете клипа и други неща. Това беше всичко от мен. Чао!